Здравейте всички от YouTube, аз съм Disco. Днес играем в PvP България. От 2 клипа вече имам 1 абонат. Извинявай, пич, но ти забравих само фамилията, но се казва Венци. Казвам, че само по-малко да се такова мигавя. Ама понякога говоря малко по-бързо и затова така става много дигня малко. Извън кадър бях в мината. Намерих диаманти, толкова много кол, айрон, голд, много неща. Вече мисля да излизам само да уберем този айрон. И да си търся нова пещера. Не, ще бренч май имам вече, че пещерата вече е една и също. Само се върти в кръг. Оп. Добре. Тя в холма да оставим нещата. Ще е така бронята. Тук нарочно се усетнах. Например, ако някой дойде и може да ми отвори честовете, ама може тук да чупи стъклото и така като се сетвам в холма и не мога, да. О, фаре! Чакай. Колко струва? Няма. Не, чудо. Да видим новата оферта. 3 лека каза, 2 са. Не ми пише, значи... Не. Сега... Тук да оставим нещата. Сега тук всичко това вече имам фишен скипка. Ще такова малко кабел оставим. Не малко, а доста. Не пише, значи са по места. Тук има пари, обаче няма чест шоп. Това е малко странно да ви кажа. Опс, за малко да щупа стъклото. Так му става нощ, някакво да правим. Опс. Аде. Опа. Исках. И ми кажете как се чува телевизора много силно, как, за да ходя другаде вместо кухнята. Опа. Благодаря, лак. За пръв път му благодаря на лага, че ми щупи картината да хода долу да взимам. И ще го правя холма по-голям. Например, ако на вентите събера много бедрок и почвам да си го разширявам, и после ще го заоградя, таван ще направя и ето, че няма да влизат. Само да се огледаме за хомета, всъщност това е добра идея. Чумката са ми добре. На макс. Там е светло, но няма нищо. Само един торч.
Аз оттам дойдох. Ето такова, и ето реших да ми е хора. Виждам пещери. Виждам хом. Той че е крит над 100%. Но предпочитам на бренч маймон. Растия сме добили времето на клипа. И време за 5 диаманта. Само да видя колко е време. Добре. Сега. Доста кол и айрон имаме. И голд. Лаписа. Вече имам доста лапис. Тук ще са, които ще ги енчантвам. Може тук енчантнатите, които не ми трябват. Е така всичко, което според мен на PvP. Един сет, не че ми е най-добрият, просто един сет съм направил. Но тонс да ми се падне, това е много хубаво. И почти съм Full Protection 2, само каската не ми харесва. Но на бренкики и е яко. Sharpness 3, харесва ми меча. Един беше Sharpness 1 дъма меч. Ще ви кажа. Iron меч си е по-силен, да ви кажа. И нали пържола. И ще видя някой път да ходя додолу за легове. За ябълки, извинете. И в Ironcraft вече има доста бъгове, т.е. вие като вървите и някакъв работ ви върви, все едно е така, той е някакъв така. И той само погледнете така ли, той е долу, погледнете така ли и той лети. И то минава през стените, бе, просто си викам, някой има в хома ми. И аз даже си викам, това е хак и викам, не, в къщата ми има хак. Ама не. И ми беше много тъпо. Знаете ли колко ми е досадно? 11 човека. Джеймс. Къде е той? Той е Левно. Сега ви покажа името на този, който бях тим. И много се радвам. Предишния ми канал имах 15 клипа, 4 абоната. Тук 2 клипа и 1 абонат. Да, едва, извинете. Не мога да си го представя. За първ път толкова бързо събрах. И ако искате да ми помогнете да съм ютубър тук, моля, направете го. Абонирайте се доста. Трябват ми или 300... Колко бяха? 3000, извинете. 338 абоната и 300 гледания за 24 часа. Тук другото е 1000 абоната и за 24 часа колко гледания бяха, бе? 100 гледания. И ви моля много, защото искам да стана много ютубър. И що ми стана известен, може да ми казвате какво да играя, например, какво си стегля. Защото не мога само да играя Майнкрафт. Ще стане много тъп. Ще почва дислайкове и така и така. Затова мога да ми кажа, имам и Counter-Strike 1.6. Трябваше да имам ресурс, само този път това. Миналия път ми тръгна на Windows 8, 2070 в същия. Обаче трябваше да се рестартирам компа ми.
И то тръгна, обаче сега не тръгва и сега не вие колко време клипа. 10 минути. И окей, сега на новата клип. Хвърли го. No. Лак. Просто няма какво да правя, че съм си направил хом, копал съм, намерих диаманти. Кажете ми следващия клип какво да направя. Например, ако искате, мога да си направя друга част, където да ми е честром, например. Само ми кажете. Ще направя всичко. Защото аз вече имам хом. Ама искам и нещо друго да строя. Не знаете, ако се чушум. Дай ще съм мъртна тръгна. Скоро ще завършвам. О, левелите ми се въртя. Диско. И много мраза в сървърите, най-често мразя даже, като копаете с камена или айрон кирка. Ето за това ви говоря. Лага. Докато копаете. Видяхте ли? Много мраза. Добре го каза обаче. Според мен е. Според мен е смешно. Кажи хай на мют. Мют, който не знае какво означава. Мют означава, ако спре лагаш е много хубаво, защото си хабил на празно кирката и ще си извадя тази айрон кирка по-добре. Не знам, що така лагва. Не копал си просто. Не ми пука. И много лагва, бе. Много лагва, бе. Опс. Кажете ми от какво е този лаг в сървърите? От мен ли? Аз стигна до тук. Сега съм тук пак. Докато не го щупа, няма да мръдна. Не ми пука, ще си копа слаг пък тогава. Видяхте ли за кой да говоря? Бях стигнал вече това, тук и бях стигнал до тук. Спря лага, добре, перфектно. Бог чу молитвите ми. Добре, айде сега бе слава, молите. О, добре. Мога пинка на сървъра да ми е бил висок. Как влезе вътре? Кой е? Я мълчи. Копай може би тоя. И може би на ранковете има тъпа. Като разгледах ранковете, май видях някъде тъпа. Това е много яко. Май ютубър има тъпа. Тоест, той на вас може само да ви приема. Тоест, например, иска да се телепортира до вас. Той ще го пише тъпа, еди какво си. И ютубър не видях какво получавате. Няма значение. Все пак искам много да съм ранг ютубър. Да видим само колко време стана клипа. Приключвам вече. Опа. Оп, не ми гледате. Опа. Чайте, леко пръст. Не ми гледате сървъра. Остана направя. Не нарочно го направя. Без исках беше. Няма че ще завършвам така. Благодаря, че гледахте този клип. Аз бях Дискохан. И абонирайте се, лайкайте, коментирайте и казвайте на каквото ви казах. Сега нямам време и чао!